Госпожо Фудулова, първо честит празник. Благодаря. Нека първо да ни припомните какво отбелязвате на днешната дата. Днес, 10 октомври, е професионален ден на българските архиви. С указ на Президиума на Народното събрание през 1951 година се създава Държавният архивен фонд, където започва и поетапното създаване на държавните архиви в страната. Вече започва изграждането на архивното дело, централизирано архивно дело. По повод празника, днес в читалнята на Държавен архив Добрич сме експонирали изложба с документи от личният архивен фонд на доброжанския поет, журналист, преводач, общественик Борис Колев. Богат е неговият личен фонд, който се съхранява при нас в архива. Той е дарен безвъзмездно и може да се ползва от потребителите на архивна информация. Борис Колев е роден на 4 октомври 1909 година в град Добрич. Завършва трето отделение на българската частна гимназия, защото през този период, знаете, тук е било румънска територия. Но 1923 година напуска училище, предвид, че на 10 години остава сирак, баща му почива и той следва да се грижи за семейството си. Борис Колев продължава своето самообучение, работи като журналист в български вестници Народен глас, Народна дума, където публикува свои стихотворения, работи активно за Доброжанското национално освободително движение, понеже този период е румънска територия. През 1944 до 1959 е главен редактор на вестник Доброжанска трибуна. Тук в изложбата днес представим една малка част от неговият личен архивен фонд. Той е бил съветник към Градски народен съвет 1956 година. Изложили сме неговата карта като съветник. Поздравителни адреси по повод неговата 60 годишнина. Също така анкетата на журналиста Йордан Дачев с Борис Колев, която е издадена в книжно тяло Паметта на сърцето през 1981 година. Тук сме изложили печатни издания на негови стихотворения, поеми. Също така отзиви на културни дейци по повод неговата поема Добруджа. Пише стихотворението Орфей за оперния певец Николай Гюров. Също снимката с автограф, която му е подарена. Негови творби, публикувани в български вестници. Афоризми, епиграми. Също така той е известен, че привежда стихотворения на румънски поети. Също така тук са изложени негови преводи. Също така има много богат снимков материал с Елка Йовкова, Елка Няголова и с други културни дейци от града и от страната. Така че който му представлява интерес да се докосне до живота и творчеството на Борис Колев, днес от 10 до 16 часа може да посети читалнята на Държавен архив. Да ви попитам, при всеки един ден на отворените врати избирате на кого да посветите една изложба. Как избирате кои да бъдат личностите? По повод Международния ден на архивите 9 юни и 10 октомври ден на архивите в България, ние на вниманието на обществеността предлагаме документални изложби с документи от лични архивни фондове. Тази година се чества 115 години от рождението на Борис Колев и по този повод ние решихме да представим документалната изложба в негова памет и чест.